В ежегодния коледен турнир на Царско село се включиха редица бивши и настоящи футболисти, част от които Александър Александров, Георги Петков, Георги Иванов, Елин Топозаков, Станислав Ангелов, Емил Велев, Здравко Лазаров, Даниел Пеев и много други. На финала ветераните на Левски, които бяха наставлявани от Станимир Стоилов, победиха Локомотив Пловдив с 4-2. Събраха се така футболисти, които са донесени много слава и авторитет на Левски. Когато те играят, винаги е нормално тяхната цел и те винаги са били първи, така че нищо изненадващо. Така на шега предложихме и сборен отбор да направят. Можехме още един мач да изиграем. Сто отбор, тези футболисти, виждате, удоволствие да ги наблюдаваш, удоволствие да ги гледаш. Събрахме се сега доста хора, които не сме се виждали от много отдавна. Удоволствие винаги да срещнеш стари приятели, да поиграеш малко футбол. Като гледам, доста от тях така функционално са добре, така че мисля, че им трябва една подготовка и могат да се включат да играят. В мача за третото място Витоша Бистрица победи Ботев Пловдив с 4-1. За най-добър играч на турнира бе избран Александър Александров. Междувременно Георги Петков и Георги Иванов разкриха кой е техният фаворит за футболист на годината. Ако трябва да гласувам, аз съм за Гоша Петков, все пак сме приятели и съотборници. Смятам, че вие журналисти достатъчно интелигентни да изберете този, който най-много заслужава. Смятам, че Гоша Петков заради дълголетието, което така показва добра форма в тези години, смятам, че заслужава да спечели. Кой е моя фаворит? Нашия, да. Естествено, че съм аз. Кой друг, да?